Ваньо Тановските диалози? Посещате логиката. Генерал Атанасов го каза, вашия генерал. Да, разбира се. Но най-близкото до откриване, тъй като има наистина голям обществен интерес, е да прочетем тази съдебно-медицинска експертиза. Да я прочетем. Това за Горна Оряховица. Това е най-важното. След това да бъдат разкрити и другите, да се види, вижте, може би са унищожени тези подслушвания, но трябва да ги има някъде описани. Трябва да ги има в специалните служби, трябва да ги има в ДОТИ, трябва да има някакъв списък. Като се унищожат, не се ли унищожава всичко? Не, и съдържание. Унищожава се съдържанието, но се записва в регистър, че това е мероприятие осъществено. Така че би трябвало да се направят сравнения. Освен това, трябва да се направят разпечатки, разговори. Има работа, която трябва да се свърши. Аз вярвам, че парламентарните средства са достатъчни. Стига ГЕРБ да поиска да потуши скандалите. Това, което мен ми се струва, че е най-опасно в момента, е, че ГЕРБ не иска да потуши скандалите. А защо мислите така? От към РЗС дойде тези записи? Защо ГЕРБ страда от това, което се случва? Да, но защо не предприеме действия да потуши? Единият отговор е, че ще загуби видни фигури в ръководство. Примерно Цветанов. Това ще кажа някакви истини. Да, защото ако излезат истините, може той да стане нетърпим на поста си министър на вътрешните работи. Каква, това каква е едната истина? Причина. От кое? За кое истини? Истини за това на какво се дължат скандалите в страната, кой ги предизвиква, какво означават. Нали? За тази истина говорим. Ние искаме да разберем какво се случва точно. Кой какво е говорил, вярно ли е това, че фирми са контрабандирали, че има политическа или партийна намеса, нали, за да се потиснат тези неща. Кой организирал, ако организирал някои опита да се подхвърлят тези неща. Кой може да има сили ресурс да организира такова нещо? Според вас. Познавате държавата в... Ами аз държавата, единствения случай го напомних. Той беше под крилото на Никола Филчев, се подхвърли. Това не е възможно. А оставете тази. Но защото той си върши добре работата срещу фирми нарушителки. Не, това е наивно. А кой остава? Не е възможно. Като потенциален желаещ. Не, моя версия, това беше по принцип споменато и от висшето ръководство. Някой с компетенциите и с мощта на главен прокурор. Или на министър, или на някой голям човек такъв, може да организира това нещо. Но хайде да не хвърляме такива съмнения в празното пространство. По-важно е да се върнем на тази теза. ГЕРБ трябва да се убедят, че губят от тези скандали и че единственият начин е бързо да изгасат тези скандали и да направят всичко възможно да не ги допускат отново. Защото пред нас е явление, ако се върнем на един от първите скандали в Горна Оряховица, явлението се нарича полицейски произвол и полицейско насилие, срещу което европейците са крайно нетърпими. Те излизат на улицата, почват да протестират, почват да палят, когато има факти за полицейско насилие. Това не може да бъде добър атестат за страна. За такова случай. Ще се появат факти, ако се разкрие съдебно-медицинската експертиза. Ако стане ясно, кой е прав в случая? Ще се появат факти. Разбирате ли? И тогава това нещо може да се окаже също злоупотреба, изнасянето на СРС-та и пускането им в медиите. Това може пак да се окаже някакъв вид такава. Посоката, такава от което излизат, смущава ли ви? Мястото, от където излизат? Всичко ме смущава мен, защото това удар върху собствената ни страна. Защото руши нашия авторитет. Започва да се говори. България не могат да се съхранява секретността на информацията. И при вас имаше скандали. Филчев гейт, какво още имаше? Но може би беше по-късно. Имаше дело, имаше съд. Винаги са изтичали СРС-та. Да, но в съда се доказва, че не е имало подслушване. Филчев загуби това дело. Какво каза съда? Че всъщност това са стари бръмбари сложени. Да, и те не са използвани и така нататък. Така че нека да кажем и тази истина. Имало е параноя на Филчев. Аз и сега говоря. Може би Ваньо Танов има някаква параноя по отношение на това. Но дайте да видим тези. Вие попитахте ли го? Вие може да му се обадите, да дигнете телефона и да поискате повече информация за това имало ли е постановка или не. Така от любопитство, защото това е много опасно, ако се случва. Ваньо Танов ли? Да. Ако някой искал да компрометира чрез сина. Каква стойност има той да каже пред мене? Той трябва да каже пред парламентарната комисия, където е длъжен да говори истината. Нали така? Той трябва да се яви пред институция,
която е в състояние да погаси пожара. Той ако го каже на мен, какво? Аз може да го разбера правилно, мога да го разбера неправилно. Мога да порода някакви други такива телефонни смущения да го препредам. Най-добре е той да го каже пред институция. Нали? Иначе не става. Ние затова казваме, има ги институциите, които са в състояние да се справят с тези скандали. Те трябва да заработят. ГЕРБ трябва да подкрепи идеята да се потушат скандалите, да не се допускат, за да мине добре втората част от мандата. Очевидно в ръцете на РЗС попадат едни СРС-та или няма значение какво, които те ще си пускат на част по лъжичко, обявиха и обещаха, включително и разговор с участието на премиера, бил много интересен и любопитен. Може би днес, може би днес. Ами ако слушам Ваньо Танов и изтекла информация, Ваньо Танов е говорил вероятно с министър-председателя, но тогава, знаете ли, тогава се поражда нещо друго много, много неприятно. Защо не е предупреден министър-председателя, че е подслушван Ваньо Танов, за да знае какво говори, като говори с него? Това пък излиза, че ще бъде насочено по някакъв начин вътре срещу самото управление на ГЕРБ. Защото кой не е... Ако имало с закон разрешение да се слуша Ваньо Танов, премиера не е знаел. Но ако има нещо интересно... Нали, сега ние сме в сферата на предположения. Аз се подавам и аз сега. Така съставка ще поискате на ключова... На тези неща. Но е възможно. Ако има интересни неща... Оставка бихте поискали на ключова фигура в ГЕРБ, вътрешния министър. Ако какво? Как да го напишем като заглавие прегледно и спретнато, ако се окаже... Сега в новините, как да го съобщи Мариана? Да, ако е набедил докторите, че са убили дете. Тоест, ако се докаже, че детето се е родил мъртво и не е имало никакви основания... Разбира се, никой няма право да излиза от парламентарната трибуна и да обвинява който и да било. Там в също... убийство. Можете ли да си представите? Това беше неговата формулировка. Не, точно така. Имаше реплики, с които се провождаше това, което ми разбира се. Бихте ли коментирали едно друго събитие? Сигурно ще ви се стори доста странично, но вие на времето много отдавна сте имали добри отношения с ДПС. Имаше такъв период, много отдавна. Сега Касим Дал, знаете с какво отворено писмо до структурите излезе. Възможно ли, ако тази линия надделее, хипотетично говорим, вие да търсите път към ДПС, Синята коалиция? Първо искам да кажа, че Касим Дал в това отворено писмо повтаря неща, които ние говорим от много години. Може би от 12 години, от 11 години говорим за Движението за права и свободи. В този смисъл той не казва нищо ново. Но когато го казва човек от кухнята, когато го казва човек от кухнята, означава, че потвърждава, че ние сме били прави в степента, в която той е авторитетен да потвърди това. Нали? Като човек, който се броеше като втори човек до Доган. Това, което той прави в момента, не е ясно как ще свърши. Добре, възможно ли хрумнаме следния вариант? Възможно ли е Касим Дал? За него как ще свърши, за неговите намерения. Ние не знаем той в каква степен е готов да отиде на сблъсък. Не знаем с какви средства разполага Доган. Много малко се знае за начина, по който функционира Движението за права и свободи като политическа партия. Никой не знае как се вземат решенията вътре. Възможно ли Касим Дал... Така че какво можем да коментираме? Това е една затворена партия. Това е една партия, която предвид това, че върхушката извършваше тежки престъпления и корумпира българския политически живот, тя е до такава степен затворена, че никой не може да предположи какво се случва. Може едно предположение да изкажа и вие да кажете дали то е възможно, политически възможно ли това да стане. Вчера колеги журналисти коментираха и факта, че очевидно Дал ще участва по някакъв начин със свои хора на изборите. Например, като независими кандидати на предстоящите местни избори. Възможно ли Касим Дал да се опита да привлече бивши, да кажем, активисти на ДПС и така да играе в полза на ГЕРБ на местните избори? Аз не съм политолог, не съм такъв коментатор. Не мога да бъда полезен. Познавайки политическата ситуация, възможно ли е? Не мога да преценявам тези неща. Касим Дал, не разбивайки ДПС, не създавайки друга структура, да бъде политически коректен към ГЕРБ, например. Как ти звучи тази теза? Интересно ми е дали Синята коалиция би се сътрудничала с Дал и неговата линия, ако
Да, продължи. Да, същия въпрос към ГЕРБ. Тази линия не е насочена към синята коалиция. Тя е насочена към ГЕРБ. И тези събития всъщност са свързани с предстоящите избори. Това е очевидно. Само това мога да коментирам, защото това ми се вижда очевидно. Вижда ми се очевидно, че ДАЛ се насочва към ГЕРБ. Да. И още нещо, което ми направи впечатление днес. Да, не сте политически коментатор, но Волен Сидоров казва и срещу Бойко ще играе за президент. Вие някаква яснота на тема президентски избори можете ли да ни предложите към днешна дата? Към днешна дата още не. Отделен кандидат ваш, общ на синята коалиция. Но Бойко Борисов може би ще бъде кандидат за президент предвид обстоятелствата с какво се случва с Цветан Цветанов, защото тази... Между другото и самото БСП, както се вижда, прави всичко възможно да оскандали допълнително, дори когато има или няма основание. И Бойко Борисов трябва да има друг изход, освен да се кандидатира. Ако е той, ще го подкрепите ли? Ако е Бойко Борисов, както подозирате? В никакъв случай. Тоест, моето мнение е, че синята коалиция трябва да има своя кандидатска президентска двойка. Кандидат за президент и кандидат за вицепрезидент. Вие бихте ли се кандидатирали? Ето, Волен Сидоров казва, че всички лидери е хубаво да се премерят. Аз не бих се кандидатирал. За това е необходимо желанието и на СДС, и на Демократи за силна България заедно. Ако такова съгласие няма, аз въобще не съм човека, който ще се мери така егото, защото аз такова его политическо нямам. Добре. Благодаря ви за това, господин.